имам да го чупя. Не, това е моя отбор, не, монята. 44 левел, ама. Не, нямам го. Значи в момента няма покемони в близост, само че тези покестопове, като отидете на тях, те ви дават различни предмети. Или покебали, с които да залавяте покемони, или яйца май дават. Дават яйца, които може да си излюпите, когато ходите. О, то си някакъв кацлон, между другото. Драузи е това. Може да снимаме и сега фанах един покемон, ако искате, може да снимате. Еми, че могат да те убият в общи линии. По новините казаха, че някакъв човек влязал в военна база и май са го застреляли. Не са го застреляли, но са може да го застрелят. Има хора пребити. Бях застанал пред една врата, но не влязах. На произволни места се появяват. Може би най-рядко на всеки 5 минути. Тим Мистик са едни от най-силния отбор. Само